В името на Исус, аз благодаря отново. Искам с още една песен да прославя нашия Господ Исус Христос. Thank you.
песен поздравявам брат ми Гошо, пастор Гошо от село Чинтулово. Този свят съм самотен и тъгата ме губи бъдава. Не намирам аз покой в този свят. Всичко тук е сугета. Но тогава срещнах него, снежен глас ми проговоди. Аз Исус съм, приеми ме ти сега и ще намериш благота. Всяка твоя сълза ще те благословя като морския пясък, ще избърша всяка твоя сълза. Коронавирус, обаче истинах. Брати и сестри, песента се говори, че този свят понякога човек като мене сега се чувствам самотен. Благодаря на Бог, че Бог е с мен, защото самата песен казва: аз съм с тебе, казва. Аз те обичам, казва. И знай, не си самичък ти. Ще спра сълзите ти, казва. Само в мен, ако повярваш ти. Но аз съм повярвал отдавна в моя Господ Исус Христос, брати и сестри. Колко изпитания съм прекарал, колко неща съм минали. Наистина болести, изпитания не е за разправяне. Но благодаря на моя Бог, ако собствения си брат, ако собствената си сестра съм изсвърлен, отблъснат, неприет, ако от духовния си брат не съм приет, духовната си сестра не съм приета, то от моя Господ съм приет. Затова аз поставям тази песен. Тази песен е лек за душата ми, брата и сестри. Защото в Германия се намирам. И няма при мене такива хора и се чувствам самотен винаги. Няма кой с кого да общувам. Всеки наистина е грамнал да работи. Не искам да говоря, защото когато говоря, излизам лош пред очите на моите братя. Но ако те малко имат съзнание в главите си, те ще знаят за какво става въпрос и какво искам да говоря.
за това, че обичам ви. Всичките, всичките, мене не ме интересува дали ви ме обичате или ме мразите. Аз ви обичам и прощавам на всички. И аз знам, че Бог е с мене през всичките дни на моя живот. Защото аз чувствам в мене промяна. Промяна. И аз знам, че ще бъда изпасен. Защото чувствам промяната в мен. Благославям всичките в името на Исус Христос. И казвам халелуя. Амин.